Благодаря. Заповядайте. Силно в микрофона. Здравейте, аз съм Ана Петрова, уча интериорен дизайн и съм на 18 години. Заповядайте, елате на стъгу. Аз виж как се чувам. Що не викате силно, бе? По-силно. Здравейте! Тук ли се да ви вижда ръчичките? Здравейте, казвам се Александра, на 19 години съм от Благоевград. Преди 3 седмици бях абитурентка и сега ми предстои да кандидатствам. И така, обичам ви! Следващата претендентка, заповядайте. Проба. Аз съм Габриела, на 21 години от Варна. Завърших висше образование преди един месец и се занимавам с мода. Кратко и ясно, заповядай. Абе, що съм толкова силен, пък вие нещо не сте закусвали, ма вие сте отрано сутринта ясно за това. Здравейте, казвам се Леонора Иванова, на 19 години съм и съм студентка в Велико Търново, уча философия. Заповядайте. Добър вечер, казвам се Рималко. Структурих се. Ще уча право тази година, при положение, че сега съм завършила. Браво! Вече в тога черна. Заповядайте. Здравейте, аз съм Таня Кичийска, на 21 години съм, уча финанси, трети курс в Благоевград. И това е, спортист съм като цяло, радвам се, че съм тук и че ви виждам всички вас. И те се радват всички дружно. Следващите, заповядайте. Както вече се разбра. Казвам се Елина Любомирова, завърших Националната художествена академия, специалност графика и сега учих в медицинския колеж за ботехника. Мога да кажа за себе си, че обичам да пътувам и се надявам да спечеля. Въпрос на жури. Следващото, заповядайте. Здравейте, казвам се Магдалена Монева, на 21 години съм. Уча реклама в Нов Български университет. Благодаря. Заповядайте. Как може наградата да е почивка в Ловеч? Нямала глас, учи право. Само имената, извинявай. Теодора Балабанова, обичала високите скорости. Друго нещо? Мотори и бързи коли. Томика. Няма глас наистина, момичето. Голямо викане е било днес. Благодаря. Следващото, заповядайте. Нали имате глас? Здравейте, казвам се Денислава Фускова, завършила съм на рекламен дизайн, на 23 години, от София съм и в момента не работя. Дайте и работа на момичето. Благодаря, заповядайте. Здравейте, казвам се Теодора, на 22 години съм и уча предприемачество в УНСС. Кой е следващ? Заповядайте. Много ми хареса обаче, че тя има треса. Здравейте, казвам се Изабела Мицева и сега завърших информационна сигурност и второто ми беше национална сигурност. Занимавам се с много различни неща. Внимайте в картинката. Със сигурност знае разни бойни техники, нали? Или... Здравейте, добър вечер на всички. Аз съм Марина, от 20 години съм. Следвам финанси, счетоводство и контрол в УНСС. И съм тук, за да се забавлявам с вас цяло вечер. Обичам лъскавите коли, високите скорости и пожелавам весело изкарване. Цяла вечер. Айде бе! По-пестеливо ли? Добре. Заповядай. Цяла сутрин вие. Да, цяла сутрин, цяла вечер. Здравейте, казвам се Димитър Зиева, от град Пловдив, на 21 години. Стига ви толкова. До цяла сутрин толкова. Заповядайте.
Добър вечер. Надявам се да ви е харесала салона и най-вече шляпа на Citroen. Аз съм на 27 години. Добрия му се казва. И какво друго да ви кажа? Искам да спечеля, понеже имам дъщеря. И да заведа на почивка. Благодаря. Заповядайте. Здравейте, казвам се Полина Кирилова, на 18 години, още не съм завършила своето образование. И искам да спечеля средно образование, искам да спечеля. И това е много добро. Добре, благодаря. Заповядайте. Все едно са брат. Здравейте, Ти ли причина точка? Благодаря. Заповядайте. Здравейте, казвам се Мария Найденова от Бургас, на 24 години съм, учитанта на Мазда. Тази година завърших оперно пеене в Националната музикална академия. Заповядайте. Здравейте, аз съм Вероника Стефанова, на 21 години от София и представям щанда на Hyundai. Уча политически науки и работя като модел. Благодаря. Уважаеми скъпи момичета, това беше първия зор. Благодаря за участието. Може да се